Здравейте, аз съм Габи от фирма Modatel и ще ви покажа калъфите за LG Elfino. Започвам с един кожен калъф, изработен от екокожа, с пластмасова вложка отвътре, джоб отвътре и няколко помещения за карти и визитки. Този калъф става и на стойка, ето по този начин, с магнитен механизъм. Имаме и такъв с скрит магнитен механизъм отвътре, прозорче, с термополиуретанова вложка отвътре. Отново става на стойка по този начин. Шарени калъфчета, кожени. Този е отново с магнитен механизъм, пластмасова вложка и той става на стойка. Другите калъфи, които имаме, са изработени от термополиуретан. Има с гланцово покритие и с други покрития, цветни, шарени, най-различни разцветки. И всичките тези аксесуари и още много други за модел може да разгледате на нашия сайт modatel.eu.